Приятели, епизод номер 1 на Car Parking Multiplayer, май беше. Да, Car Parking Multiplayer. Може би още като видяхте и се досетихте коя е играта, но пак да си кажа аз, че така, ще се пусна на мултиплеера, чайте само тук, те по-добре. Да еба, майка ти помер да еба. Сега се сети давай. Цял ден не лая, сега се сети давай. Гад баш да снимам. Да, че имаш разстройство. Айде сега сте говорили на този микрофон, бе. Чайте, че съм си сложил пръста на микрофона. Сега, кой си остави включен микрофона, значи? Чайте да видя кой си остави микрофона включен. Малей, каква ги тука. Ако съм мъча, бе. Най-накрая. Чайте да бъде се ремонтирам, че видите как ще тръкна едната страна. Айде, бе, майка ти да ебай. Трошка да еба. Чайте, тук сега няма излизане на пътя, не. Чайте им да продават някоя кола да купим. Забравих в началото на клипа да ви покажа начин как да печелите лесно пари. Добре, млъкнете малко сега. Чайте къде се паркираме, там ще се паркирам. Ето къде ще се паркирам. Ще взема място за 3 коли. Добре, бе, спрете се с капаните микрофони, бе. Ти. Аре, бе, друг път не пускат тия микрофони и не правите, пък баш сега правите. Ай, тия двамата е тук се включват се. Ето 300 и он е 200 е там. Го дей. Само глупости говорят. За колко? За 500? Но нямам толкова пари. Леко, къде се паркирайте тук, бе? Айде, тръгни на някъде тайба в майката. Айде, спрете ги тия микрофони, бе. Въобще да заредя долу на бензиностанцията. И тук буквално в Car Parking няма какво да правите, освен си тунинговати колата и да се блъскате в долара на котела.
Чай, той искам напиша нещо. Аре, бе. Не съм подминал бензиностанцията, не съм я. Специални поздрави на Бойко Борисов, гледам, че се е включил в играта, пише БГ Мафия. Специални поздрави за него. Бат Бойко. Аз има гориво, ама да напълня догоре резервуара, че чат пат закъсвам за нафта. Тая кола я купих за 10 000 от един. Още в същия ден, когато изтеглих играта и почнах да играя, още тогава я купих. Тук винаги се мъча да дигна 300 да мина при сейто, ама все не мога да ги дигна 300. От време на време ми пада FPS-а и много гадно лаги. В момента стана малко те. Къде карам, бе? Мали. Малко багажника е смачкан. И малко предницата няма много щити. Другата посока съм, бе. Добре, бе, сега за кой ни завива, бе, майка чейба мръсна. Завивай, майка чейба и буклук дейба. Тъй. Аз мислех, че на мен е писал. Абе, ко стана, бе? Що ни завива тази кола, бе? Абе, за кой ни завива? Абе, назадна, бе. Не знам, а много е гадно и тук в управлението за скоростите. Де, аз завивам, тя не завива. Нещо май са ебали гумите, бе. Гледай, бе. Де е пища, бе? Аз с рейскът минар не отивам чак там, бе. Нещо са приеба управлението, ама какво стана и аз не можах да разбера. Чайте да видя до... Де са въртя, бе? Тръгни, че имам работа, бе. И ще те разкъсаме. Как бе? Вижко, как бе? Аз съм е там, хаштаг 162. Само шматки в тази игра, бе, гаси нещо. Смело сърце няма да се бият. Бийте се, бе. И говорете за смело сърце. Страхливи. Те са... Имам сърце на пиле. Ще лефна за малко. Чикина на сърце. Ще лефна, че ми бахтиса от тия. Престои време ще ви кажа тук какво става, ама ние да се наговоря там. Значи, за да изкарвате бързи и лесни пари, без да има нужда да правите нищо, идвате и тук на обучението.
Идвате и тук на първата такова. На първото ниво. И почвате я правите и тъй. И тук рестартирате и тъй. И всеки път ви дава пари. Даде ми 1110, за колкото по-малко време го направите, толкова по-добре. Защото повече пари дава. Обаче има един недостатък. Че колата е много смотана. Имах 96 000 лея. Сега имам 101. И буквално те изкарват много лесни пари. Има и подаръци, които се намират по пътя напред-назад. Трябва да обиколите целия мап. Като цяло. Ама аз не съм го обикалял. Исках да продължа играта с градския транспорт, обаче както виждате е 1000. Обаче не е 1000 пари, ами голд. Пък аз имам 0. Тъй, че няма да продължим с градския транспорт. Другия рейс е и то. То вече не е градския транспорт, обаче и то е 1000. И пак е голд. Не е пари. Трябва да видя тия наговориха ли са тук. И преди Car Parking да си изтегля Car Parking 2. Car Parking Multiplayer 2. Обаче 1:1 със стоя. Абе, някакви олигофрени има тук, ами... Ще варим надолу към града. Аре, спрете си микрофоните, бе, като ще говорите, поне си ги спирайте тия микрофони, бе. Ей! Опа, отнесах един стълб, дърво. Уч! Леко! Не. Добре, бе, Хепчен взе да бъгва. Чайте се, аз да напиша малко. Айче. Вместо Р съм написал точка. Нищо ще разберат. Аре, изключете си микрофоните, бе. Че нищо не чувам. Сечиха са. Не. Чупя ми малко стопа, ама нищо, майната му. Един стоп, голяма работа. Ох! От 4 дена са каня да правя видео
И вече взех да направя майка ти. Малко се привъртяхме, ама нищо. И тук ли трябваше да дойда? Тук трябваше да дойда. По 3 часа имам минимум на ден на тая игра. Чакайте, че тук трябваше да завия и пак подминах. Чакайте да видя тук дали няма да има пари. Няма. Ей, пак го сложих този пръст на микрофона, значи. Добре, бе, за какво се бъгваш, бе? Тук има някакъв. Чакайте да му добитнем. В Twitch имам вече 2 последователя. Ага, тук има пари. Чакайте да влезнем да ги вземем. Ето ги парите и така изглеждат. Буквално е ни куфарчета. Явим. Ого, 9000 ми даде. Где е изходната с бензиностанция тук? Ей, тук да нямаш пак, бе. Чакайте и сега ще се върнем. Аре, бе, тук няма ли някъде прекъсване на мантинелата, бе? Между другото, до сега само на той съм карал. На обучението там, дето ви показах за парите. Дето може се правят в много лесни пари, обаче в Car Parking Multiplayer 2 го няма. Той важи само за този Car Parking. За двойката ни важи, защото там са го примахнали. Тук обаче няма парички. Няма аз. Тук паричките ги взех. Нещо не мога качим баера тук. Виж. Тук на къде сме? Димек само нагоре. Аре, да не съм наръчна, бе. Не съм наръчна. За какво съм на спирачка, бе? На правилния път ли сме? На правилния път сме, айде. Обаче гори изключително много тая кола.
Бери температурата на телефона висока. Между другото, този телефон е стигал и до много висока температура. Те, че що ми е висока, няма проблем. Добре, нищо му няма. На то ми е включено изподелянето и на интернета и зато и загря още по-бързо. Иначе за 20 минути не загря ама за разподелянето на интернета загря. А пък стария телефон загряваше двойно повече. За 10 минути загряваше бая. Ама една година направо му са разката фамилията на този телефон. Загряване, прегряване. Колко видеа е направил. Майка ти мръсна да иба. Канала си започнах с този телефон. Не знам, а много бъгва. Чакайте да видим каква кола има и да изчезваме. Че много бъгва нещо. Вече още не съм дошъл и вече почна да говоря тук глупости вече. Коли без мутаня? Някой пак се остави на микрофон. МТ и BMW за колко го продават? За 150 го продават, ама не знам дали имам толкова. Един път ми се беше случило, паркирах си колата, ей тука. Ей тук оставих на този паркинг и ми я взеха. Чакайте видя да някой отключена кола има ли? Тъй, че винаги като слизате от колите, заключвайте ги. Е заключена. Ало? Ало! Копеленце. Кой ще ме трепиш, бе? Кой ще ми чупиш колата, ей? Ще ми събориш огледалото. Дей сама, че да ми вземеш колата. Да бягаш от тука, че... Кой пиде разговори тук да му иба майката, да му иба? Чай тя взема колата, че по-бързо вари с нея. Георги се казва. Де тръгна? Леко чупе малко бронята, тук бе нищо. Въздействие, че да ми... Хуя, ти ка се казва, пиклюм, мусе, ида... Можело да драска той, бе?
И той не може да го скри иначе. Добре, давай да го махам Twitch. Какво ли няма, че те забиваш? Оня там се включва, чайте да вървим да го посетим. Те са махащи. Тъй. Леко сгаз ми колата, бе. Кой голем е казал? Кой голем е говорил? Кой голем е казал така си не пе майка? Кой е казал всички, аз сега да разбера? Кой е казал така? Кой се закачил с брат ми? Бе, да разсвета. Да им напишали, че всичките ги има в YouTube сега. Бокучи. Брат се пита и ти ли си се закачил с брат си, бе? Не е то... На един гласа му слушаха, бе, знам кой бокуч. Не е той черен. Не е то. Не е гърил. Не казвам на те. Кой е това за едно? Кой е това за едно? Кой черен? На мен ли вика черен? Twitch съм с такъв костюм, котокс. Ето бокуч. Ето казва, че тебе майката. Ето шматър. Дай си, бе. Дай си, бе. Откъде? Ето го педара ще едно. Ела кучка, бе. Аз смела дума не може да казва. Това е само повтаряно, не да е повтаря това. Тръкнивец. Аз тук куцко. Ей. Това е по-големи луи. Я спри, брат, че спри тук да се кача. Чайте, я прон се кача при това. Ай, качих се. Ай, карай, ела. Те. Само да ме повозиш до някъде. Кана, ако е там ме освободя, чайте да варя до нея да видя дали е отключена. Заключена. Не се, че справя като румънските режим, че е заключен. Това е средната пачара. Те ще има го гонят цял ден тук, чайте да им помагам освен. Ние отзади, бе. То много са кат, значи. Трябва да се качи отпред, той се качи отзади. Само упражнения ще си прави тук цял ден. Ай, качвай се отпреди, бе. Анде, правите, ела. Вие тримата елата сте осъвце. Значи сте дебели лайнари или... Да ми пиша, че всички ги има качени в YouTube сега и това да е. Чайте видим колко и часа. Зараш, че с това нещо си много смело. Ти си гумно, хайде. Който... 300-та. То дето и 300 и оня дето и 200, тия са най-големите. Да ни кажем какви тука. Къде сбягала? За колко са продаваш пак тия? Ще дам на задна. На задна да дам. Ще дам ти срочим колата. О, за 2 милиона дръжка. Тя вреш къде си. Айде, чао. Чай, че не може да правим маневри. Пак съм сложил пръста на микрофона и звука пак сигурно има смущения. Чака, къде отива?
Между другото, двама бях купил тук едни трошки. От един купих една трошка, после от друг купих още една по-голяма трошка. Заключил ли се ме? Бил се ме заключил, му я отключи. Ти дали отключено? Я да видя. Да. Чайте да има хана кингията тук. Заключено е батко, где са мачи? Няма отключено, ще чай да видя там, ай гълния не е отключено. Заключена е. Ми патрулката за колко я продават? За 50... За 50 милиона ли е? Те с добре ли са? Те с не познават парите. Уния 200 и 300 май изчезна. Май изчезна. Ама то де ще да го бият още и тука. Не го да назад и сигурно ще продава котурника. Буквално бях купил 100 пъти по-хубава колата и този кошник. За 100 000, не за 200. И то дрънгия вчера го продаха за... Ама и тия са същите. Не. Аз викам видеото да е до тука. Защото буквално някакво да се прави. Обикаляме и тук и гледам кой за кой продай. Гледам да мини някой друга кавга. Ами до той ще им напишат, че всичките мои са видят в YouTube. И това ще е. Той беше от мен, харесайте видеото, абонирайте се за канала. Чао и до следващия път. Най-вероятно пак ще е кар паркинг.